Отиваме в Африка. Как се ходи в Африка? Естествено, с вакцинация, поставена от компетентните власти от СЗО. Разбирайте, двамина от шестима, които по щастлива случайност имат Д-Р преди имената си. Място за манипулацията – известна варненска бирари. Шестима приятели. Един африкански остров. Безброй шеги и забавления. Джамбо Занзибар. Хакуна Матата. Четири от шест. Сборен пункт. Летище София. Кратък хвърк до Амстердама. Забавно е като си вдигнеш ръцете. Ето ги и заблудени туристи. И след малко, голямата тлъста синя птица ни понесе към мама Африка. В случай на водно приземяване, сложете жилетките на врата си и се цукнете за чао. В случай на загуба на налягане, сложете маската на лицето си, за да скриете ужасената си физиономия от другите пътници. Хвърлихме едно око към първокласните. Рекламното лице на Калем. Ако обичаш, върни се отзад. Това е първа класа. Не е нищо лично, просто ние сме по-важни. Но там беше голяма скука. След бърза смяна на птиците в Кения, ето ни в крайната ни цел Занзибар. Както ни прилича, настаниха ни във VIP-салона и ни обслужиха по подобаващ начин. Венко, там е драйвера. Тук е драйвера. Господарското имение ни очакваше. Венко, колко е часа, моето момче? Не знам, около 3 часа. 3 часа през нощта или през ден? Мали, бе, развали продукта, бе, това е толкова скъпо яйце. Какво правиш, бе, човек? Изхранвам бедния народ. Пак. За такова нещо в Сомалия сигурно се полага доживотен затвор. А вие какво правите? Осигурявам пират, естествено. А вие, мадам, какво правите тук? И другата мадам? Аз инспектирам поима. Митко, само тебе не съм те питала какво правиш. А, вече се изкъпах и се приведах по приличен вид. На сутринта имението изглеждаше още по-впечатляващо. Помещенията бяха повече от огромни. Спалните тоже. Това е басейна на вилата ни в Занзибар Сити. А ето там има една врата и оттам се слиза до плажа. Пясъкът е много интересен, кафяв. Представлението Залез над океан. Отново бяхме настанени в VIP-ложата. Виждате ли капитана с неговата мутра? А сега безаклан на... Момент. И, какво?
Чупих се за вас. Не! Да. Нали съм морски? Морския лук. С какво, Венко, го щупи? С костилка от манго. Тунафиш. А какво правите с тази тунафиш? Резняк. Резняк. Сега ще правим филена. Гости ли ще имат? Ще имаме гости. Ще я направим на филенца. Ще го опаковаме в алуминиево фолио с масълце, черно перче и сол. И ще си я донесем от България. Айде да видим шеф Манчев какво ще каже по въпрос. Шеф Бонев. Всъщност има прави шеф Бонев. Абе, Венко, какво е това нещо, бе, моето момче? Това да не са ти картофите на нивата на село, да ги убиваш във фолио. Служи се очица, намажи я с зехтин, хвърли я на тази хубава скара, а пък после си оближи пръстите. Господин Димитров, какво правите вие тук? Направо ми се разказва играта. Аз правя го от... Не мога да го направя! Не мога! Просто не мога! Огън? Боже! Огън! С трина на клечки и с духане. Добре се справите, обаче. Сигурно казвам, се справим добре, ама... Огън! И понеже стана дума за гости, ето ги и тях. Българо-занзибарско семейство, което открихме в един пътепис. На другия ден се отправихме към стария град на столицата на Занзибар, Стоун Таун. Там се видяхме отново с Сиси, българската половина на вече споменатото интернационално семейство. И с малката сладорана Айлин, плод на тяхната любов. Сиси и съпруга ти имат малко магазинче за собственоръчно изработени от тях сувенири. Монети с ръчно изрязани различни мотиви и надписи даже. В Стоун Таун е роден великият Фреди, чиято родна къща няма как да пропуснем. Градът е шарен и цветен. Тесните улички са приютили всякакви малки магазинчета за всичко. Сувенири, цветни одежди, храни, подправки, ръчно изработени някакви си неща. Градът вибрира в собствен ритъм и в целия спектър на светлината. Както навсякъде, така и тук, най-колоритната и емоционална част на един град
е централният пазар, където подправките, все пак Занзибар е известен като островът на подправките, екзотичните плодове, зеленчуците, морските дарове и неизвестни нам неща са в изобилие. Ароматите също. Изобилие имаше и по плажа, и крепостта до него. Местни младежи се събират там с единствена цел – забавление. Нашият младеж, той и снажен левент, се потопи в местния колорит и се сля с околните. По вайб, но както е очевидно, не и по цвят и други физически характеристики. Имахме изключителния късмет да наблюдаваме националното отборно първенство по скокове във вода, квалификация за Африканските олимпийски игри. Отново късметът е с нас. Присъствахме на последния ден от най-големия музикален фестивал в Източна Африка. Ние врътнахме дупета в ритъма на афромузиката. Смесихме се с множеството, забавлявахме се, попяхме, потанцувахме и накрая се разделихме с нашата мила сънародничка и прекрасната й дъщеря. Трябва да се гледам. Да, това съм шиша.
Кои сте вие? Да, Voyages! Номер 1!